Mira. Станко отново си намери нещо. Иска да го вземе, да се оказа по клук. Ще изненадващо как Цанко не си го взе. Говоря на камерата. Накъде има и надясно може да минем. Добре, айде надясно. Защото има урва малко да покараме надолу. Отваряй ските, не се засилвай. Чай, че ми е зора, ми се разкопчаха гащите. Ох, да. Ти ми е голямо на капацината обаче. Айде, тръгай. Аз не мога да карам в тия коловози. Какво е това нещо? Ох. Вау, вау, вау. Цанко, влезих на срещното. Ох, аз се изморих. Ах, той тук има табела.